Добър вечер. Започва централната емисия новини на Евронюз България. Ето и водещите теми от деня. При 100% обработени протоколи, 7 партии влизат в парламента. 6 български политически сили изпращат евродепутати в Страсбург. Какви са възможните конфигурации в новия европейски парламент? Заради резултатите от изборите, председателят на БСП Корнелия Нинова подава оставка. 7 партии ще има в българския парламент, показва данните на Централната избирателна комисия при 100% обработени протоколи на секционните комисии. Най-много 24,7% са гласовете за ГЕРБ СДС. Втори са 17% са от ДПС, следвани от Продължаваме промяната Демократична България с 14,3% и Възраждане с 13,8%. В 50-тото Народно събрание място ще имат и от БСП за България с 7% и Има такъв народ с близо 6%. Изненадата в новия парламент е партия Величие, която успява да премине бариерата с 4,65% и също ще получи места в новото народно събрание. 17-те мандата в Европейския парламент ще бъдат разпределени според преброените до момента протоколи между първите 6 партии, които влизат и в народното събрание. Най-голяма е подкрепата за ГЕРБ СДС. След тях се нарежда ДПС. Продължаваме промяната Демократична България са на трето място, следва Възраждане, БСП за България и Има такъв народ. Според данните на ЦИК, избирателната активност за членове на Европейски парламент е малко по-висока от тази за национален. Изборите протекоха честно и прозрачно. Това заяви министър-председателят Димитър Главчев в Берлин. Той отбеляза, че потвърждение за добрата организация има и от мисията на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа, която бе в България за да наблюдава вота. Премиерът е в Берлин за участие в конференцията за възстановяване на Украина. Изборите, както се видя, протекаха честно и прозрачно, каквато беше и основната задача на служебното правителство. Имаме такова потвърждение и от парламентарната делегация от ПАСЕ, която провери изборите. Те в свое съобщение казаха, че изборите са минали абсолютно в реда на нещата. Добре са организирани и добре са протекли. Кой ще е служебен премиер или редовен, това е въпрос на разговори между политическите сили, които са представени в Народното събрание. Аз силно се надявам да има скоро редовно правителство, стабилен парламент, който да изкара 4 годишен мандат и правителство с същия мандат. Във втория ден след изборите дойде и втора лидерска оставка след тази на Христо Иванов. Корнелия Нинова се отегля като председател на БСП, но запазва мястото си в бъдещия парламент. Като причина тя посочи катастрофалните резултати на партията на предсрочните парламентарни избори. Теотония Стоянович. С оставката си Корнелия Нинова заяви, че поема политическата отговорност за провала на БСП на предсрочните парламентарни избори. Тя обаче изрази задоволството си от факта, че социалистите са гласували за БСП и така са доказали кое е истинското ляво в страната. Мандатът на Корнелия Нинова ще бъде завършен от един от четиримата и заместници, а нов лидер на БСП ще бъде избран през септември на конгреса на партията. Корнелия Нинова отказа да отговори на въпроса дали ще се кандидатира за нов лидер или не през есента. Междувременно обаче тя ще запази мястото си в 50-тото Народно събрание, за разлика от Христо Иванов, който вече е бивш лидер на Да България. Междувременно днес от Продължаваме промяната Демократична България направиха анализ на изборите и заявиха, че всъщност те остават единствената опозиция, която е проевропейски настроена в 50-тото Народно събрание. А от изненадата на тези избори, партия Величие, която са седмата партия, която влиза в 50-тото Народно събрание, заявиха, че биха подкрепили кабинет на ГЕРБ, само и когато се запознаят с политиките и приоритетите на партията. Вижте още. Оценявам нашите резултати като катастрофални, поради което поемам политическата отговорност и подавам оставка. Нинова свиква Национален съвет, който ще избере един от заместник-председателите, за да довърши мандата й. Тя отказа да отговори на въпроса дали ще се кандидатира за нов лидер на партията през есента, когато ще се проведе Националния конгрес на партията. За разлика от Христо Иванов, Нинова ще запази мястото си в 50-тото Народно събрание. Айде да оставим малко въпроси и за след това. Вие всичко искате днес да научи. На втория ден след вота с пост във Фейсбук Кирил Петков обяви, че се събират, за да осмислят новата ситуация. Три неща са ясни. Ще бъдем силна и градивна опозиция. Ще сме най-твърдите защитници за продължаване на европейския модел в България, където благата се разпределят честно.
Ще се борим срещу всеки опит за кражба и корупция. Съпредседателят на Демократична България Атанас Атанасов също избра социалните мрежи, за да коментира резултатите. Продължаваме промяната. Демократична България остава единствената проевропейска опозиционна политическа сила в 50-тото Народно събрание. От своя страна аз ще поискам вот на доверие от нашите членове и симпатизанти и ще разчитам на откровен диалог, който да посочи пътя напред. Слави Трифонов благодари на избирателите си с пост във Фейсбук. Има такъв народ, има 6% от гласувалите и 17 народни представители в следващия парламент. Това се случи заради вас. Не знам дали е хубаво да носиш отговорност, но аз я поисках и вие ми я дадохте, за което ви благодаря. От партия Величие, седмата формация, която влезе изненадващо в парламента, обявиха, че са склонни да подкрепят кабинет с мандат на ГЕРБ. Цялата кампания казва... Тези ГЕРБ и ДПС нямат нужда от нас. Ние не сме за правителство, което ние не му знаем целите на това правителство. Те трябва да бъдат обявени от парламентарната трибуна. Какво ще правят? Какво ще занимават? Кои са приоритетите? Ние нищо. Сега с вас си говорим, ала бала. За новините на Евронюс България, Тоня Стоянович. Директорът на Националната агенция по приходите Румен Спецов е назначил данъчна проверка на фирми, които са свързани с Ивелин Михайлов. Това е един от съоснователите на партия Величие, а причината е данъчни задължения на стойност милиони левове към приходната агенция. Тоня Стоянович с политическите реакции от деня. Благодаря ти. Президентите на страните от източния фланг на НАТО са на среща на върха в Рига, където обсъждат въпроси, свързани с сигурността на региона и войната на Русия в Украина. Срещата на върха от формата B9 ще приключи без обща декларация, тъй като липсва консенсус за това как трябва да се търси прекратяване на руската агресия в Украина, заяви президентът Румен Радев. За първи път няма да има обща декларация на всички участници и вие няма да видите моето име под тази декларация. Вместо това ще има заявление на двамата съпредседатели, това са Полша и Румъния, и домакина Латвия. Защото няма постигнат пълен консенсус по отношение на текста на една такава съвместна декларация, най-вече по отношение на различните виждания, как да бъде постигнат изход от тази кръвопролитна война. Но България беше през цялото време активен участник в подготвителния процес и координацията на различните позиции. Така, например, първоначалното предложение на варианта за съвместно изявление, който включваше задължаване на всяка една страна от Б9, да предоставя военна помощ, бе променен по мое изрично настояване. А как премина срещата на държавите от Б9, вижте? Русия е най-големият риск за сигурността на нашите държави. Това заяви президентът на Румъния Клаус Вернер Йоханис при откриването на срещата на върха на Б9. Източният фланг на НАТО, или така наречената Букурещка деветка, се събра в Рига, за да се подготви за срещата на върха на Алианса в Вашингтон следващия месец. Двата основни въпроса в дневния ред бяха как да се противодейства на заплахата от страна на Русия и как да се продължи подкрепата за Украина. Към източния фланг се присъединиха най-новите членове на Алианса – Швеция и Финландия, които дойдоха солидарно и заедно се обърнаха към медиите. Ние, съюзниците от източния фланг, сме на първа линия, когато става въпрос за противодействие на отрицателните последици от тази опустошителна война. Президентът на Полша подчерта, че решенията, взети на срещата на върха на НАТО, ще бъдат от решаващо значение за противопоставяне на нарастващата воинственост на Руската федерация. Продължаващата незаконна агресивна война срещу Украина ежедневно ни напомня, че Русия е готова да използва всички налични сили и средства, за да постигне новите си имперски цели. Няма съмнение, че ерозията на европейската архитектура за сигурност ни принуждава да увеличим усилията си. Букурещката деветка е група от членове на НАТО от Централна и Източна Европа. Сред тях са България, Естония, Латвия, Литва, Полша, Румъния, Словакия, Унгария и Чехия. Тя беше създадена през 2015 година в отговор на руската агресия срещу Украина в Крим и Донбас.
А съюзниците на Украйна обещаха нова подкрепа за страната по време на конференция в Берлин, където Володимир Зеленски се срещна с канцлера на Германия Олаф Шолц и Урсула фон дер Лайен. Новите средства включват няколко милиарда финансиране за възстановяване на инфраструктурата на страната. По време на конференция в Берлин, Украйна и нейните съюзници опитаха да съберат нова подкрепа за защита на украинските градове от руски ракети и призоваха международните предприятия да вложат вярата си и милиарди долари в следвоенното възстановяване. В речта си заедно с германския канцлер Олаф Шолц, украинският президент Володимир Зеленски заяви, че Русия вече е унищожила достатъчно енергийна инфраструктура, с която могат да бъдат захранвани заедно градовете Берлин и Мюнхен. Позовавайки се на оценки на Световната банка, според които Украйна може да се нужда от 500 милиарда долара за едно десетилетие, Шолц каза, че на компаниите трябва да се предложи икономическа обосновка за инвестиране. Той изтъкна и потенциала на Украйна в сектори като възобновяеми енергийни източници, информационни технологии и фармацевтика. Шолц добави, че Берлин ще изпрати също повече системи за противовъздушна отбрана. Едно е ясно. Това е една трудна задача. Тя ще изисква изключителни усилия от нас, Украйна и нашите партньори. В речта си заедно с Шолц и Зеленски, председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен обяви, че са били сключени споразумения с банки на стойност 1 милиард и 400 милиона евро с цел привличане на частни инвестиции в Украйна. Тя също така заяви, че до края на месеца Европейския съюз ще предостави на Киев 1 милиард и 900 милиона евро от собствената си програма за подпомагане и че страната ще се възползва от приходите от лихви от замразените руски активи. Тя съобщи също така, че преговорите за присъединяване на Украйна към Европейския съюз ще започнат в края на този месец. Трябва да помогнем на Украйна да се издигне от пепелта и да бъде господар на собственото си бъдеще. По време на посещението си Зеленски направи обращение и пред германския парламент, където речта му беше бойкотирана от две партии, сред които и крайно дясната Алтернатива за Германия. Русия нанесла въздушни удари по цели в Донецка и Харковска област. В резултат на тези атаки са били ранени 11 души, съобщава се и за щети по сгради. Най-малко петима души са били ранени при въздушни нападения в Донецка област. По-рано други най-малко 6 бяха ранени в град Харков. Съобщава се и за нанесени щети по къщи. Впоследствие един човек е бил спасен изпод развалините и откаран в болница. Оксана Ярмак споделя, че е била в дома си в момента на удара. Тя казва, че това е вторият път, когато районът е бил обект на нападение. Вибух потужни. Я була в хати. Експлозията беше мощна, аз бях в къщата ми. Ние, жителите на Харков, винаги четем новините, когато падат бомби. Прочетох извънредното известие за насочена въздушна бомба. Закрих си ушите и си помислих, че може да мине, но не мина. Мазилката, прозорците и вратите паднаха. Дълго време не можех да изляза навън. Междувременно Украйна обяви назначаването на Вадим Сухаревски за командир на силите за безпилотни летателни апарати. Сухаревски досега беше заместник командир на въоръжените сили, отговарящ за безпилотните самолети. Припомняме, че през февруари президентът на Украйна Володимир Зеленски издаде указ за създаването на отделен клон на въоръжените сили, посветен на дроновете, а миналата седмица заповедта беше одобрена от правителството. На свой ред украинските военни съобщиха, че са атакували 3 системи за противовъздушна отбрана в окупирани от Русия Крим. Ракетите са поразили система С-400 и 2 установки С-300. От своя страна руските военни заявиха, че са установили контрол над село Старомайорски в Донецка област. Информацията обаче все още е непотвърдена. Съветът за сигурност на ООН гласува в подкрепа на предложения от Съединените щати план за пълно и цялостно прекратяване на огъня между Израел и Хамас. В същото време държавният секретар Антони Блинкън пристигна в Израел, за да продължи преговорите за примирие. Съветът за сигурност на ООН подкрепи предложението на президента на Съединените щати Джо Байден за прекратяване на огъня между Израел и Хамас в ивицата Газа. Те също призоваха палестинските бойци да приемат споразумението. Хамас приветства приемането и заяви, че е готова да сътрудничи на посредниците за прилагането на принципите на плана. Русия се въздържа при гласуването. Посланникът на Израел в ООН Гилад Ердан присъстваше на вота, но не направи обращение към съвета. Вместо това висшият израелски дипломат Раут Шапир Бен Нафтали заяви пред органа, че целите на Израел в Газа винаги са били ясни.
В същото време държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен отново пристигна в Близкия изток, за да продължи преговорите. Той ще разговаря с всички страни в конфликта, като вече е провел срещи с премиера на Израел Бенямин Нетаняху и напусналия военния кабинет Бени Ганц. Големият въпрос е как спасителната операция в Газа и оставката на Ганц ще се отразят на продължаващите преговори за прекратяване на огъня. Но напускането на Ганц почти сигурно ще тласне Нетаняху още по-надясно. От сега нататък той ще е зависим от крайно десните партии в коалицията си. Това са политици, които се противопоставят на усилията за прекратяване на огъня и искат Израел да продължи напред срещу Хамас. По-рано в изявление на Лекари без граници се казва, че организацията лекува стотици тежко ранени пациенти, много от които са деца. Това стана след като при израелска операция в лагера Нусейрат загинаха най-малко 270 палестинци, а около 700 бяха ранени. Междувременно Световната продоволствена програма спря дейността си на плаващия временен пристан на американската армия в Газа. Те заявиха, че евентуално ще възобновят действия, след като пристигнат очакваните резултати от цялостната оценка на ООН за сигурността на хуманитарните работници. 19 дни преди предсрочния парламентарен вот във Франция, левите опозиционни партии заявиха, че ще формират коалиция, като ще се явят заедно. В същото време в телевизионно интервю Марин Люпен заяви, че тя ще се фокусира върху президентския пост, а Жордан Бардела върху премиерския. Опозиционните леви партии във Франция обещаха да работят заедно и да издигнат общи кандидати за предсрочните парламентарни избори по-късно този месец. Те твърдят, че ще се противопоставят на правителството и на крайно дясното движение на Марин Люпен. Социалистите, зелените, комунистите и по-радикалната партия Непреклонна Франция в съвместно съобщение отправиха призив за обща платформа, която да представи алтернатива на президента Емануел Макрон и да се бори срещу проекта на крайната десница. Припомняме, че блокът работеше заедно по време на предишната парламентарна кампания през 2022 година, преди борбата за лидерство и различията в политиките да доведат до пукнатини в съюза им. Междувременно, според първото публикувано проучване на общественото мнение, крайно десния Национален съюз ще получи най-много гласове, без обаче да си осигури абсолютно мнозинство. По-късно в интервю за френска телевизия Марин Люпен заяви, че председателят на партията Жордан Бардела ще бъде министър-председател, ако дясната група спечели достатъчно гласове. Смятам, че имаме историческа възможност да върнем Франция в правия път. Аз съм човек на истината. Като винаги съм казвала на френския народ, че в продължение на месеци работим, за да изпълним по най-добрия начин задълженията, които ни е възложил френският народ. Аз ще се насоча към президентството, а Бардела към премиерския пост. 28-годишният Бардела е смятан за изгряваща звезда в антиимигрантската партия и сериозна заплаха за президентството на Емануел Макрон. Припомняме, че лидерът на центристите обяви, че ще разпусне Френското национално събрание и ще свика предсрочни избори поради сериозното поражение на изборите за Европейски парламент. Партията Ренесанс на Макрон получи едва 15% от вота на французите, докато Националният съюз на Люпен събра близо 30%. Вице-президентът на Малави е загинал в самолетна катастрофа, съобщи президентът на републиката. На борда е имало още 8 души, които също са загинали. Разследващите смятат, че причина за катастрофата са били лоши метеорологични условия. Вице-президентът на Малави и още 9 души са загинали при самолетна катастрофа. Това съобщи президентът на страната Лазарус Чаквера в телевизионно обращение. Малкият военен самолет, с който са пътували, се е разбил в планински район в северната част. Президентът добави, че останките са открити след повече от ден издирвателни операции. Чаквера призова и за минута мълчание. Думите не могат да опишат колко сърцераздирателна е цялата ситуация. Мога само да си представя колко много болка и мъка трябва да изпитвате всички вие в този момент. На борда на самолета е била и бившата първа дама Шанил Дзимбири. Според разследващите, причината за катастрофата са били лошите метеорологични условия. А сега поглед към изборите за Европейски парламент. Макар крайната десница да е постигнала известни успехи на евровота, коалицията от християн-демократи, социал-демократи и либерали запазва мнозинството си. Анализаторите посочват, че е възможно да се оформят нови коалиции, включително с участието на зелените, консерваторите и националистите.
Крайната десница може и да е постигнала успехи на европейските избори, но отиващата си коалиция все още има мнозинство. Според данните, християн-демократите от Европейската народна партия, социал-демократите и либералите от Обнови Европа ще могат да продължат напред. Подобен съюз обаче има своите недостатъци. Те са разделени по основните въпроси, а именно всичко икономическо, социално и всичко свързано с зелената сделка. И тук съюзниците могат да се променят във всеки момент. Зелените могат да се присъединят към социал-демократите или дори към либералите. Възможно е Европейската народна партия, дясноцентристската партия, да се насочи към консерваторите и националистите. Това видяхме в предишния парламент. В този парламент може да бъде малко по-ясно изразено. Ако центърът на политическия пейзаж все още се задържи, Европейската народна партия може да се насочи към радикалната десница и крайната десница. Но този вариант изглежда по-сложен за изпълнение. Има два варианта. Или коалиция с Европейската народна партия, Възобнови Европа и консерватори и реформисти, или коалиция на християн-демократите и двете крайно десни партии, консерваторите и идентичност и демокрация. Виждам проблеми и при двете, защото дясноцентристката коалиция Възобнови Европа вече обяви, че няма да работи с крайната десница, а Урсула фон дер Лайен заяви, че ще работи с консерваторите, но не и с идентичност и демокрация. Друго предизвикателство ще бъде да се следи разпределението на около 100 необвързани и новоизбрани евродепутати. Те биха могли да увеличат редиците на крайната десница или други формации. Добри практики и успешни мерки за партньорство между бизнеса и учените от Българската академия на науките бяха показани по време на четвъртото издание на форума «Наука за бизнес». Реални нужди от иновативни разработки и продукти пред академичните изследователи бяха представени на форума «Наука и бизнес». Един от акцентите бе разработването и внедряването на процеси за извличане на колаген. Ние сме се фокусирали специално върху биомастилата, защото идентифицирахме, че това е ключовия компонент в процеса на биопечатане, който определя възможността и степента, до която ние можем да възпроизведем съответната човешка тъкан, която сме решили да създадем, дали става дума за мускулна тъкан, дали за чернодробна тъкан. Асистиращите технологии за логопедична терапия при деца и подрастващи също заеха важно място във форума. Моите силни страни включват внимание към детайлите, бързо усвояване и добри аналитични умения. Искаме да поощрим логопедите да използват технологиите, защото децата се увличат от роботите, но винаги се работи в тройката дете, логопед и робот. Никога не се оставя детето само с робота. Вече имаме два проекта зад гърба си, много успешни. Родителите са тези, които ни мотивираха да кандидатстваме сега за нови проекти. И така, от 2015 година работиме в тази област. Те по принцип се управляват компютър. Трябва да пусна, правим една игра за Рими, с които децата натискат на таблета картинка. Има примерно лодка, трябва да кажат котка или той казва правилно или грешно. Основната задача на Национална лаборатория по роботика и изкуствен интелект е да развива и популяризира роботика и AI програмирането в България. Работим в няколко сфери. Основната ни е в сферата на образованието. Тъй като освен програмата, по която да се обучават, трябва и материалната част, на което трябва децата да се научат. Нашата основна задача в момента е създаването на един такъв робот, който да е достатъчно евтин, дорако устойчив и дори чуплив, за да могат те да го разрушат, направят наново и да се научат по този начин. На форума «Наука за бизнеса» беше предвидена възможност за двустранни срещи между учените и бизнеса. Това беше по-важното от деня. Още новини ще намерите на сайта ни euronews.bg. Приятна вечер!